Беседата, която е избрана за четене, се нарича „За това се родих“. Това е беседа, която е девета серия, том първи, 26-та година. Когато го арестуват Исус и го водят там на разпити, са интересни диалозите, които той провежда с римския там посланик в Израел. Тъй като Санедриона усеща, че речите на Исус са насочени срещу тяхната работа, а тяхната работа прилича на днешната мафия, нали, смучат народа, а той говори истината и те усещат, че чергата им гори, затова го наклеветяват, но понеже са празнични дни, те не могат да го убият и затова го предават на римския първенец Пилат, който го вижда за първи път и иска да разбере, що за човек е той. Сега в нашата група ние всяка беседа илюстрираме. Тук може да погледнете, да видите, Пилат Понтийски седнал в футюел, както казваме сега, пред плодовете си там, в трон. Така и водят арестантина и той започва диалог с него. Галя, може ли да прочетеш? И тъй Пилат пак влезе в преторията. Повика Исус и му каза: „Ти юдейския цар ли си?“ Исус отговори: „От себе си ли казваш това, или други са ти говорили за мене?“ Пилат отговори: „Че аз юдеен ли съм? Твоя народ и главните свещеници те предадоха на мен. Какво си сторил?“ Исус отговори: „Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите. А сега царството ми не е от тук.“ Затова Пилат му каза: „Тогава ти цар ли си?“ Исус отговори: „Ти право казваш, защото аз съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моето.“ Така, и ето от тези няколко стиха учителя избира стиха „За това се родих, за да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша гласа ми.“ Йоан 18 глава 37 стих. „Аз за това се родих. Когото и да запитате от съвременната култура защо се е родил, всеки ще ви даде най-различен отговор. Запитайте някоя млада майка защо се е родила. Тя ще ви отговори на този въпрос по-своему. Запитайте някой млад баща защо се е родил и той ще ви отговори по-своему. Запитайте младия учител, младия поет, младия войник, младия музикант или когото и да е, защо са се родили, всички ще ви отговорят по-своему. Всички тия отговори включват в себе си частични временни стремежи в живота на човека. Обаче Христос дава широко обяснение на този въпрос. Той казва:
Аз за това се родих и за това дойдох на този свят да свидетелствам истината. Казва му Пилат, що е истина? Той пита, но не чака отговор, риторичен въпрос и си тръгва. Ние няма да определяме какво нещо е истината, защото всяко нещо, което се определи, вече не е истина. Това, което не може да се определи, то е истина. Това, което не може да се обгърне, то е истина. Това, което не може да се постигне, то е истина. Това, което не дава пълно щастие изведнъж, то е истина. Това, което съживява човека, то е истина. Изобщо истината може да се определи като права насока в живота. Понеже трите добродетели от Божествения свят имат различна траектория, любовта е най-така заобикаля препятствията, такъв е нейният път. Мъдростта е като светкавица. Точно както е светкавицата, поразява където трябва. А истината, тя е най-късото разстояние между две точки. Затова тук учителя казва, че може да се определи като права насока в живота. Сега ще ви цитирам няколко малки изречения, взети от далечното минало на битието. Първото изречение е следното. Когато любовта царува, смут не става. Позната ли ви е тази фраза? Писмото. Да. Писмото. Така. Ами, ето го писмото, подписано от учителя. Добре. Които не са го виждали, да си го разгледат. Та, първото изречение, когато любовта царува, смут не става. Значи, появата на любовта в човешката душа изпъжда навън всякакъв смут. Там, дето има смут, няма любов. Второто изречение се отнася до мъдростта. Когато мъдростта управлява, редът не се нарушава. Значи появата на мъдростта в човешката душа възстановява реда в света. Щом се появи мъдростта в човешката душа, всяко нещо в ума на човека отива на своето място. Идеите в ума на такъв човек са ясни, определени и в пълен порядък. Третото изречение се отнася до истината. Когато истината грее, плодът цъфти и зрее. Какво представлява плодът за човека? Плодовете са храна за живота, а без храна животът не може да се поддържа. Знаете ли по какъв повод учителя пише писмото? Началото на 20-те години учителя отваря класовете и почват да се събират на изгрева. Обаче другите братства, духовни, които по това време се създават, вадят свои устави, представят ги пред общините, узаконяват се по този начин. И тогава карат учителя, учителю, ами ние що си нямаме устав? Учителя казва, уставите са за света. Да ги призная света, а вие се молете горе да ни признаят.
Който иска устави да ходи в София, там има братства с устави. Който иска да дойде при любовта, без устав да дойде тук. Въпреки това, това не ги убеждава братите. И когато в сряда, една сряда, го очакват да дойде в общия окултен клас, те подготвят устав, печатат го, само остава учителя, като си каже беседата, да му кажат, ако може да разпишете тук. Учителя не идва на беседа. И вместо това праща по пратеник писмото. Та, това писмо показва, че ако има любов, мъдрост и истина, няма нужда да има закони и устави. В Айтос миналата събота се пя устава, значи се пя писмото, но така, значи минава година и хората го забравят. За да напомни учителя колко е важно това, което е казал, той създава мелодия и я пуска, мисля, там в, може да видите песенника, мисля някъде към 26-та година, тогава дава мелодията, за да им припомни какво им е казал. Ако братството се регистрира по-чиновнически, съвсем ще пропадне. Това са неговите думи. Можем ли да я изпеем? Да я чуем и да я изпеем. Любовта царова береста, когато мъдростта управлява, редът не се нарушава, когато истината зре, подат са в ти зре. Това се пее в братството. Само че там виждате в това писмо, преди да дойде подписа на учителя, учителя казва още няколко думи. Кои са те? Яве, Ива, Шела, Шелу. Яве, Ива, Шела, Шелу. Не ги пеят и не ги обясняват защо. Защото те минават към света на Кабала, с която учителя подпечатва това писмо, което казва, че той го вади от една древна книга на иврит. Тези думи си имат свое значение. Христос казва, аз за това се родих, да свидетелствам истината. То значи, аз за това се родих да грея, за да може плодът да цъфти и зрее. Кой е първият плод на духа? Любовта. Всички трябва да знаете, че любовта се проявява само при истината. Без истината любовта не може да се прояви в никоя душа, в никой ум. Това не значи, че любовта абсолютно не може да проникне от човек, който няма истината в себе си. Тя ще проникне до известна степен, но такъв човек не ще може съзнателно да я възприеме и разумно да я използва. Грее ли истината в човека,
и любовта ще дойде. Следователно, истината подразбира процес на разширение, процес на свобода и простор. Казвам, за да може съвременният човек при схващанията, които има, да разбере живота в неговата целокупност, той трябва да има две основни идеи в ума си. Идеята за материалния живот и идеята за духовния живот. От древността още е казано, че това, което е и което става на небето, същото е и става на земята, т.е. между духовния и материалния живот на човека има пълно съответствие. Сега ние превеждаме каквото става в братството, това става и в държавата. Пълно съответствие. И тогава, за да разбере човек материалния живот, трябва да започне с духовния, да го изучава и разбира. Духовният живот подразбира разширение на съзнанието, а материалният – ограничение на съзнанието. Не всички имат право на глас, например. Затова всеки човек, който иска да живее разумно, добре, трябва да разбира тия два процеса на своето съзнание. Процеса на разширението и процеса на ограничението. Не разбира ли тия два процеса, тия два закона, той всякога ще се намира пред големи противоречия. И всички противоречия в съвременния живот, както и всички скърби и страдания, радости и веселие, проистичат от разбирането или от неразбирането на тия две направления в съзнанието на човек. Понякога човек се разширява или ограничава повече отколкото трябва. Не е опасно да се разшири човек, но трябва да съзнава, че се е разширил, за да не изпадне в заблуждение. Що е разширението? Ние си представяме разширение човек като голяма обемиста форма, която се нуждае от много съдържание. Представете си, че сте взели един голям чувал, който тежи празен 1 кг. Вие сте го напълнили догоре с жито, около 100 кг, и го турите на гърба си. Питам, има ли смисъл да носите такъв тежък чувал на гърба си? Вие ще кажете, аз ще платя някому да ми носи чувала. На пристанището се носят такива чували с жито. Това е лесно. Друг да носи вашия чувал срещу известно възнаграждение. Но изкуството е вие сами да си го носите. Всеки човек, който плаща на други да носят чувала му, свършва със смърт. Ще кажете как тъй? Ще ви обясня тази идея с един прост пример. Допуснете, че вие влизате с чувала си, пълен с злато, в един кладенец дълбок около 100 метра. За тази цел сте наели един слуга, комуто ще платите да ви помогне при изнасянето на чувала от кладенец. Слугата започва да изнася чувала с златото навън, а вие стоите долу в кладенеца, чакате да излезе първо слугата, и вие след него. Обаче от тежестта на златото, чувалът пада от гърба на слугата, чак до дъното на кладенеца. Какво ще стане с вас, който чакате долу в кладенеца? Ето защо аз казвам на съвременните хора. Не оставяйте вашия чувал с злато на гърба на другите, защото чувалът ще падне. И златото ще се върне при вас, но ще ви създаде голямо нещастие и страдание. Всяка мисъл, всяко чувство, което човек е създал,
непременно ще се върне при него. Дето и да го изпрати той, дори в безпределните пространства на Вселената, те пак ще се върнат при него. Такъв е законът. Страданията и радостите, които сме причинили на другите хора, един ден непременно ще се върнат при нас. Съвременните хора нямат предвид този закон в живота си и се чудят защо идват страданията и нещастията. Те изучават философията на християнството и казват, че еди кой си човек е истински християнин, а еди кой си не е такъв. Кой човек е истински християнин? Как познавате това? Преди всичко, защо е дошъл Христос на земята? Съвременните хора мислят, че Христос дойде в света да пострада, за да спаси човечеството. Не само за това дойде Христос на земята. Той казва, аз за това се родих, да свидетелствам истината. Че Христос е дошъл да спаси света, това е частично разбиране на истината. Че Той искал да ни покаже как да пренасеме страданията, с търпение и смирение. И това е частично разбиране на истината. Казвате, добър пример ни даде Христос, като носи своя кръст до Голгота. Преди всичко, Христос носи кръста си само до някъде. Това учителя го подчертава много често. Ненужните страдания до тука, оттам нататък се оправяйте. Оттам насетне той го хвърли на земята и други го поеха. С това той искаше да каже на хората. Този кръст е за вас. Вие си го носете. Аз не нося такъв кръст. Вие можете да правите с мен каквото искате. Може да ме биете, може да ме разпъвате на кръст, да се гаврите над мен, но аз кръст не нося, прав ходя. Изправи се Христос и пое своя път към Голгота. Днес съвременните хора навред кръстове турят, все кръстове правят, по вратовете им кръстове висят, по стените също. Те мислят, че това е някаква благодат за тях. Това се дължи на неразбиране на нещата. Няма защо да се носят кръстове. Ние трябва да се освободим от кръста, т.е. от страданията в живота. Защо трябва сами да се туряме страдание и след всичко това да казваме, че волята Божия е била такава? Съдията наказва престъпника, а после казва, такава е волята Божия. Учителят пъди непослушния ученик от училището, а после казва, такава е волята Божия. Някоя майка ражда хилаво дете, а после казва, такава е волята Божия. Някой проповедник проповядва криво учение и казва, такава е волята Божия. Някой поет написал едно лошо произведение и казва, такава е волята Божия. За всичко, което правим, добро или лошо, казваме, такава е волята Божия. И наистина право е това. Бог еднакво се радва и на хубавото, и на лошите неща. Защо е така? Защото Бог може да създаде отлично, прекрасно нещо, и от най-глупавото произведение, като размества думите в него. Същото могат да направят и правят и съвременните хора. Като разместват думите от някои лоши работи, от тях стават отлични неща. Като разместват думите на някои отлични работи, от тях стават лоши неща. По същия начин и хората в своя живот разместват мислите и чувствата си и създават от тях добри и лоши неща.
Съвременните хора са изопачили своите мисли и чувства и изгубили са тяхната първоначална чистота. Аз често наблюдавам хората, изучавам техните мисли и чувства и правя изчисление, доколко те са се отклонили от правия път. Виждам някой млад проповедник, току-що дошъл от странство, дето свършил по богословие, влиза в стаята си, затваря вратите и прозорците, спуща пердецата си и не излиза вън няколко часа. Стоят някои хора отвън, наблюдават цялата работа и си мислят, какво ли прави този проповедник там в стаята си. Или някой важен, тайствен гост ще му е дошъл, или та се е затворил тъй херметически вътре, или някоя млада мома го е посетила. Едва ли ще се намери един човек между всички, който да предположи, че този млад проповедник, който се намира в началото на своята работа, се моли на Бога. Може да се предполагат много неща, но кое е вярното? Важно е защо се интересуват хората от това, какво прави този проповедник в стаята си. Дали някой гост му е дошъл, или някоя млада мома го е посетила, или се моли на Бога. Отде и как се е зародил този интерес у хората да знаят какво прави този млад човек в стаята си и какъв е неговият интимен живот. Какво ще придобият те от този си интерес? Казват, поне ще научим какво прави в стаята си. И като научат какво прави в стаята си, дали е сам или не е, кой му е дошъл на гости, ще разкажат това нещо на този, на онзи, а те от своя страна на други, и по такъв начин в най-скоро време много хора ще узнаят това. Все едно, че са издали обявление, с което изнасят една новина пред целия свят. Новинарска. Питам, какво ценно са научили и придобили тия хора от факта, че преди кой си млад проповедник е дошъл този или онзи гост? Такива неща изучават и съвременните астрономи, като казват, например, че според техните изчисления разстоянията от Земята до Слънцето е около 92-93 милиона мили. Верен ли е наистина този факт, че разстоянието от Земята до Слънцето е точно толкова мили? Не е верен. Трябва да се намери онази божествена книга, в която Бог математически точно е определил разстоянието на Земята от Слънцето или на Слънцето от Земята. Да казвам, когато говорим за положителната наука, ние трябва да изнасяме само такива факти, които са абсолютно верни. Ние трябва да държим в съзнанието си само уния факти, които са верни, а неверните трябва да съзнаваме, че са такива, защото има вероятности, които могат да минат за истински и за неистински. Много от съвременните хора грешат в това, именно дето мислят, че могат да живеят по много начини. Верно е, че ние можем да живеем 10 пъти по-добре, отколкото сега живеем, но може да живеем и 10 пъти по-лошо от сега, като големи грешници. И едното е възможно, и другото е възможно. Какво ще придобие от това, ако се утешавам с мисълта, че аз не съм най-големия грешник в света и че има и от мене по-големи грешници, нищо не придобивам. Ние можем да ви приведем ред примери, ред заключения, които осмислят сегашния ви живот във връзка с миналия
и с бъдещия ви живот. В духовния живот съществуват и минало, и настоящи, и бъдещи, които действат едновременно. Аз няма да ви обяснявам тия неща, но казвам, че по тия въпроси има писани много книги, които вие можете да прочетете. Едно е важно за вас – да знаете, че минало съществува. То не е минало, но съществува едновременно с вас, като тил зад вас, тил на вашия сегашен живот. А бъдещето е пред лицето ви. А настоящето е това, върху което сега градите вашия живот. Дърветата се намират в това положение именно. Те живеят в настоящето. Питам, защо първата жена в рая трябваше да се спре пред едно дърво и там да бъде изкушавана от змията? Защо не се спря пред някоя канара или пред някой извор и там дявола да изкушава? Или пък защо не беше в някоя къща и там да бъде подложена на този изпит? При това казват, че туй дърво се наричало дърво за познаване на доброто и злото. В окултен смисъл, под думата дърво се разбира цяла епоха, цяла култура, която е предшествала културата на змията. Следователно във всички тогавашни растения е имало стремеж да добият устойчивост, якост, да завършат своето развитие. Змията пък представляваше друга култура. Култура на човешките желания, която е сходна с тази на животните. Следователно, културата на растенията създаде ръста на човека. Растенията го научиха как да върви нагоре и надолу. Културата на рибите създаде ръцете и гърдите на човека. Рибите го научиха да се разширява. Те се движат в посока точно противоположна на тази, по която се движат хората. Това, което извърши културата на растенията за човека, като го научи да се стреми към центъра на Слънцето и към центъра на Земята, беше точно противоположно на това, на което го научи културата на рибите. Като среда за своя живот, рибите избраха водата и създадоха главата и опашката в своя живот, чрез които се движат в две посоки. Те създадоха главата у млекопитаещите, а това вече е резултат на една култура. Античната култура създаде лицето, образа на човека, според както се казва в битието. И създаде Бог човека по образ и подобие Божие. И най-после сегашната култура създаде ума на човека. Механическата и техническата страна на цялата западна култура седи днес в ума, в челото на човека. Ето защо всички съвременни човешки произведения са все дребни. Надали ще остане за бъдеще нещо от тази култура? Мина времето на това величествено знание на египтяните. Сегашната култура се изразява в строежа на човешкото тяло. Съвременните учени казват, че в човешкия организъм се включват всички култури на миналото. И когато започне пробуждане на човешкото съзнание, по атавистичен начин той ще премине през всички култури на миналото. Той ще премине през културата на минералите,
на растенията, на рибите, на птиците, на млекопитаещите, най-после и през човека. И по такъв начин в него ще изпъкнат всички негови противоречия, противоречиви съществувания на миналото. Тогава у човека настава цяла каша. В писанието се казва: за всяко престъпление Бог въздава всеки му до четвърти и до десети род, а за всяко добро дело Бог дава благословението си за тисячи родове, за хиляди родове. Христос донесе в света науката за душата, т.е. начина, по който хората могат да се приближат и да познаят Бога. Човек има качеството да се ограничава, което го прави подобен на Бога. За да познаеш Бога, непременно трябва да се ограничиш. Следователно, Бог, като се ограничи, създаде човека. Там, дето има ограничение, всякога има и страдание. Значи, с създаването на човека се създадоха и страданията в космоса. Някой казва: аз искам да бъда свободен. По-свободен от Бога не можете да бъдете. Бог, който беше абсолютно свободен, създаде човека и се ограничи. Тогава как ще бъдете вие по-свободни от Бога? Ще кажете: защо Бог се ограничи? По този въпрос нищо няма да ви говоря. По кабала се изучава. Ограничението на Бога е добро нещо. Когато Бог се ограничава, Той създава доброто в света. В това отношение между Бог и нас съществува едно съответствие, но в противоположна посока. То значи, когато Бог се ограничава, доброто се ражда. Когато човек се ограничава, злото се ражда. А когато се освобождава от ограниченията, доброто се ражда. Затова именно всички хора се стремят към свобода. Свободата подразбира безграничност, т.е. стремеш към божествен живот. Хората трябва да се ограничават пред Бога. Ако този въпрос се разглежда от материална страна, той не може да се обясни. Сега ще ви приведа един факт, който често се проявява в човешкия живот. В съзнанието на човека различаваме една фаза на подсъзнателен живот, която представлява безграничното в човека. Той е божествената страна на живота. Подсъзнанието не се подчинява на нашите желания, на нашата воля, но ние трябва да му се подчиняваме. Който иска да стане добър, трябва да изпрати тази мисъл в подсъзнанието си и там да я остави, да не я чопли. Божественото начало в него ще реализира желанието му без никаква мъчнотия и един ден той ще види, че е станал по-добър, отколкото е бил по-рано. Ще ви приведа още един факт за проявата на подсъзнателния живот от човека. Имате един добър приятел, срещате го един ден на улицата и си казвате: сега ще спра приятеля си, ще го поздравя любезно, ще си поговоря малко с него, но и той ще ми отговори по същия начин. Какво става всъщност? Приятелят ви възприема вашата мисъл, но подсъзнанието му, което изобщо не се подчинява на чужда воля,
веднага оказва обратно действие върху възприетата мисъл и той веднага обръща гърба си към вас и завива в друга улица. Вие се чудите защо става така. Причината седи в това, че вашият приятел има свой господар, на когото се подчинява, а не на някакъв господар отвън, който иска да му внуши една или друга мисъл. Много хора се плашат от внушение и казват: ние не искаме да бъдем под влиянието на други хора. Действително те са прави. Има внушение от влиянията, на които хората трябва да се пазят. Но не всяко влияние е зло. Добро и неизбежно е влиянието в света. Защо? Какво щеше да бъде вашето положение, ако слънцето не ни влияеше? Какво щеше да бъде вашето положение, ако ангелите не ни влияеха? Какво щеше да стане от нас, ако добрите хора не ни влияеха? Ако злото е несъвместимо с доброто, защо Бог, който е толкова всемъдър, го е допуснал? Злото е една неизбежност в света. Нашето зло е добро за другите, а доброто е зло за другите. Кое е добро и кое е зло, това са относителни неща. Те са сили в природата, които трябва да се използват разумно. Ние трябва да избягваме злото, но да не му се противопоставяме. Да не се борим с него. Крадецът, който се изкушава от парите на богатия, не може ли да превъзмогне това изкушение? Може. Мъжът, който се изкушава от някоя жена, не може ли да превъзмогне това изкушение? Може. Заблуждението седи в това, дето хората мислят, че могат да придобият нещо от тия изкушения. Не. Изкушенията не донасят никаква придобивка на човека. Не въведи нас в изкушение. Това твое е само това, което Бог ти е дал. Ти не можеш да вземеш нито един атом от другите, както и те не могат да вземат нищо от тебе. Чуждото е всякога чуждо. При всички условия на живота, всеки остава със своето. Някой казва: аз нямам ум. Как нямаш ум? Гледам го. Има глава този човек. Щом има глава, той има и ум, но не го е разработил. Той седи по цели дни, но нищо не мисли. Тоест, не мисли нещо съществено. Той знае какво е казал Шекспир, какво е казал Кант, цитира мисли от тия учени, но казвам, всички тия хора работиха, създадоха нещо, което остана след смъртта им. Но ти какво направи? Какво ще оставиш ти след смъртта си? Той казва: дано Господ бъде милостив към мене грешния. Не. За грешните има менгиме, което ще ги притиска. Когато тия грешници дойдат до менгимето, питат: защо не притискат? Много естествено ще ви притискат. Когато масажистът дойде да ви разтрива, защо викате? Като ви разтрива по гърба с пръстите си, той придава на вашия организъм част от своята енергия, която ви е липсвала. Сегашните хора страдат или от недостиг на енергия, или от излишък на енергия. Много хора имат изобилно електричество,
но не могат да го използват, защото нямат магнетизъм, а електричеството не може да се използва правилно без магнетизъм. Какво се забелязва у хора, които имат излишък от електрическа енергия? Косата им става остра, настръхва нагоре. В организма на тия хора се забелязва отсъствие на вода, която играе роля на мек елемент. Човек, който има много електричество в организма си, започва да огрубява, срещу всички хора вади нож, иска те да му се подчиняват. Не, така не може да се живее. Този нож трябва да се прибере в ножницата, иначе ще се счупи. Тия хора пък, които имат малко електричество в организма си, са меки по проява. Косата им е мека, добре прилегнала по главата. Гранчарят, който разбира добре закона за уравновесяване на силите, е впрегнал заедно електричеството и магнетизма и по такъв начин прави грънците си. Ако тури повече електричество, формата ще стане на прах. А ако тури повече магнетизъм, формата ще стане на каша. Но, като ги е впрегнал заедно на работа, между частиците на материята, с която той работи, започва да действа сцепление, която сила сплотява материята в едно цяло и дава възможност на гранчаря да формулира своите грънци, да формира своите грънци. После, като ги туря в огъня на пещта, той опича добре само тия форми, в които има електричество и магнетизъм. По същия начин човек трябва да спазва и в своето съзнание тези взаимни отношения между електричеството и магнетизма. Ако електричеството е свързано с ума ви, а магнетизма с сърцето, между ума и сърцето ще има правилни отношения. Следователно, ако работите с ума си, ще вложите в него електричество. Ако работите с сърцето си, ще вложите в него магнетизъм. Вие не може да внесете никаква култура в сърцето си, ако не внесете в него магнетизъм. Вие не можете да вложите никаква култура в ума си, ако не внесете в него електричество. Електричеството и магнетизмът са живи сили, които съществуват едновременно и в подсъзнанието. Аз не говоря за механическите сили. Магнетизмът е сила, която изтича от Бога. И когато говоря за любов към Бога, това разбира, че ние съзнаваме този божествен закон. И електричеството също проистича от Бога. Значи, като слизат тия две сили от Бога, магнетизмът влиза в сърцето, а електричеството в ума на човека. И посредством тях той може да примахне всички препятствия, които среща по пътя си. Само по този начин човек може да работи с Бога. Като разглеждам въпроса за самосъзнанието от човека, то често се явява като спънка, като препятствие в неговия живот. Да съзнаваш, че си много нещо, че всичко можеш да направиш, това значи да се спънеш. Например, някой малко дете среща на улицата едно свое другарче, по-малко от него, и го набива. Друг път среща друго дете и него набива. След това среща и трето, четвърто и тях набива. В неговото съзнание се изработва мисълта, че то може да направи много неща.
Случва се обаче едно дете по-силно от него, го среща на улицата, хваща го, набива го, тупва го на земята и се заминава. Това дете вижда вече, че има и по-силни от него, т.е. има и по-високо съзнание от неговото. По същия начин и ученият човек, като това дете, казва: това мога да направя, онова мога да направя, всичко мога да направя. Но след време вижда, че не може да направи всичко. Някой човек отива в едно събрание да държи реч. Той се чувства смел, богат съзнание и сили и си казва: като отворя сега устата си, чудо ще бъде. Но тъй се нарежда, че той не може да отвори устата си и се връща вкъщи като ускубана патица и си казва: какво стана, та не можах да кажа нито една дума. Много причини има за това. Или ти не си могъл да говориш, или се е случило лошо време, че хората не са могли да дойдат. Влизаш в салона, намираш го празен. Няма никой. Следователно, когато не искаме да наложим своята воля, т.е. нашето съзнание върху божественото подсъзнание, винаги в нас ще се роди дисхармония, противоречие. Затова първо човек ще вложи в душата си най-важния закон – любов към Бога, а после ще дойде до своята воля. На първо място – великото в света, а после – малкото. Първо Бог, после ти. Най-безопасното положение на ученика в духовния му живот е да взима всякога последното място. Ето защо ученикът винаги трябва да взема последното място в физическия живот. Христос е казал: Син човечески не дойде да му слугуват, но сам той да послужи. Само един може да ни даде първото място в света. Само Бог, най-умният и най-мъдрият в света, може да ни даде първото място. Искаме ли ние сами да вземем първите места, да станем първи, силни, богати хора, ние вървим в крива посока на живота си. Ако всеки човек иска да заема първото място между хората в света, ще се яви голямо състезание. В това отношение в целия съвременен свят има едно надпреварване, кой да заеме първото място. Франция иска да бъде велика. Англия иска да бъде велика. Германия иска да бъде велика. Па и малката България иска да бъде велика. 26-та година е това. Какви ли планове не си круи България, но не й се отдават? Ще кажете, съдбата й е такава. Не, съдбата й не е такава. Но друго нещо е определено за България, а не да бъде велика в този смисъл, както разбират съвременните държави. На България не е позволено да се разправя с оръжие. Ако иска да се повдигне, тя трябва да служи на Бога. И тогава ще й се даде едно почетно място. Да, слушам. Ами, съжалявам, пропуснато е тук. Така ли? Значи така, аз съм чел Божествената книга, в която е писано, че България ще бъде малка държава. И след това, после ти го казвам, България не е позволено. Да се сложи с оръжие. Добре. Пропуснали, че е учителя Божествената книга.
Не иска ли България да служи на Бога, всички ще я тъпчат. И след всичко това ще дойдат писатели и поети да я възпяват и оплакват. България, майко мила! Кой от тия съвременни поети, които се заели да възпяват България, са тръгнали между народа да го учат какво трябва да прави? Всички се обръщат към културната младеж, нея търсят, на нея възлагат всичките си надежди. Де е тази културна младеж? Аз наричам културна младеж всички хора, които са родени с идеали. Всеки, който отпосле възприема някакви идеали и се заема да им служи, той мяза на натоварена камила или на едно натоварено магари, което само пренася товар от едно място на друго, а на него нищо не остава. Такива идеи има навсякъде. Такава младеж има и в Англия, и във Франция, и в Германия, и в Америка, но никой не се нуждае от нея. Днес се изисква младеж, родена с идеали. Казвате, ние ще напътваме младежта. Няма какво да я напътвате. Тази младеж се нуждае само от малко вода. Вие ще я полеете с малко вода, както поливате някое малко дръвче, и тя ще тръгне по своя път. Казвате, ние старите ще възпитаме младежта. Няма какво да я възпитавате. Откакто светът съществува, все се възпитава и все по-лошо става. Колкото повече се занимаваме с възпитанието на младежта, толкова повече забатачваме. Един учен германец казва, че съвременната култура залязва вече. Освалд Шпенглер се казва. Така е. Тази култура от ден на ден умира. Каква култура е съвременната? Четете повестниците, че еди колко си души са паднали от аероплани, се убили, еди колко хора има убити във войните, еди колко параходи потънали в моретата и океаните, еди колко къщи изгорели и така нататък. След всичко това казва, че имало прогрес. Като се проследят внимателно статистическите сведения, в тях се вижда едно предсказание на събитията или на происшествията, които има да се случат. Според някои данни се определя, че тази година, например, ще изгорят известен брой къщи. И действително така става. Онези, които констатират този факт, казват, природен закон е това. Не, това не е резултат на някакъв разумен природен закон. Параходите, които потъват, къщите, които изгарят, както и смъртните случаи между хората, всичко това се дължи на човешките престъпления, на неразумния, неправилния живот на хората. В бъдещата култура, в културата на шестата раса, хората няма да умират, както сега, без тяхно желание, но ще се заминават, когато те пожелаят. Човек ще идва тогава, като странник, като чужденец на земята, ще поживее 40-50 или повече години, и като реши да се замине, ще повика приятелите си и ще им каже: аз поживях достатъчно на земята, сега вече заминавам за отечеството си. Попове няма да викате да ме опяват, в земята няма да ме заравите и на гробища няма да ме носите. Аз ще стана невидим като Христа, и ще се възнеса нагоре в приготвеното за мене жилище. Ще кажете,
това може да направи само Христос. Не, това може да стане и с всеки човек, който е достигнал безсмъртието, който живее с вечните идеали на битието. Казват за някого: този човек е евангелист. Питам, от кога е станал евангелист? От скоро време. За друг някой казват: онзи човек пък е добър православен. От кога е станал той православен? От скоро време. Казвам, всеки човек, който не се е родил с едно определено вярване в себе си, а после го е приел, той е прост човек. У всеки едного се изисква положително, неизменно верою, което да има свойствата на възвишената човешка душа. Нито да се ражда, нито да умира, но вечно да съществува. Вечно траяне се нарича. Мнозина казват, че животът се разрушава и изчезва. Това е само написано изречение. Животът не може нито да се разруши, нито да изчезне. Но в живота се раждат скърбите и радостите. И тъй, всички хора трябва да работят в подсъзнанието си, да знаят, че всяка добра или лоша мисъл, вложена с вътрешен стремеж и силно желание в подсъзнанието, непременно ще се реализира. Обаче никога не желайте повече, отколкото ви трябва. Живеете ли така, бъдещата култура ще донесе блага за всички хора. Не мислете, че благата в света са достояние само за едного. За едного. Благостта, това е израз на морала. Човек трябва да бъде благ не само за подобните си, но и за всички останали същества, без изключение. Той трябва да бъде благ и за животните, и за растенията, и за всички останали същества, които са под него. Това е моралът на безсмъртието. Представете се, че тази култура е дошла вече. Какво щеше да бъде нашето положение? Какви щяхме да бъдем тогава? Казвам на едного. Ако новата култура е дошла на земята, ти щеше ли да ходиш от врата на врата да хлопаш, да искаш това онова? Нямаше да ходиш. Ти щеше да бъдеш един от безсмъртните хора. Всеки момент щеше да виждаш кой какво прави и нямаше да изпадаш в заблуждение. Някой казва: аз чух да се говори еди какво си по дадена работа. Питам: вярно, истинно ли е това, което си чул? Докато хората ходят с чуто и казано, големи простаци ще бъдат. Някои казват: Кант написал книгата за чистия разум. Каква е тази наука за чистия разум? Аз наричам наука на чистия разум тази, при която човек ходи без никакъв смут в сърцето си и се разговаря с същества от невидимия свят. Каква по-хубава наука от тази да дойде при теб един ангел и да ти разправя за небето, за слънцето, за всички звезди и след всичко това да знаеш, че разполагаш с една велика истина. Съвременните учени казват, че разстоянието от Земята до Слънцето било около 92 или 93 мили. Казвате, разстоянието значи или 90 или 93 милиона мили. Не се знае с абсолютна точност колко е,
Но разликата между 92 и 93 е много малка. Как малка разлика ли е 1 милион мили? Какво ще стане с мене, ако аз разчитам на тия данни и тръгна с един трен до Слънцето и като стигна до 22 милиона мили, тренът ме остави в пространството, без да съм стигнал до Слънцето? Каква трябва да бъде тази математика, на която мога да се основавам? Някой казва, аз съм близо до часа, в който ще изправя живота си. Колко си близо? Докато изправя живота си, има 1 милион мили разстояние. Между Слънцето и Земята има разстояние от цели 7 физически пояса. Ще дойде време, когато нашето Слънце ще прояви само своята физическа обвивка и ще почернее. На същото основание има звезди червени, портокалени, сини и така нататък. Това показва както степента на тяхното развитие, така и степента на нашата култура. Ако човек развива своето духовно тяло, той ще започне да вижда звездите тъй светли, както и Слънцето, и ще влезе във връзка с тях. Често съм говорил, че човек може да се разговаря не с материалното, но с духовното Слънце. Слънчевата светлина, която виждате от Земята, е физическа, но Слънцето има и духовна светлина, която не хвърля никакви сенки. Тази светлина е мека и когато тя проникне в човешкото сърце, в човешкия ум и човешката душа, в човека настава голяма вътрешна тишина. Например, някой дойде до отчаяние, иска да се самоубие, взема револвера си и излиза вън някъде си из гората. В този момент обаче тази мека светлина прониква дълбоко в душата му и веднага в него настава мир, тишина. И той чува един глас, който му казва: не бой се, всичко ще се оправи. Не се минава много време, той вижда, че в този разрушен мир започва да расте нещо красиво, хубаво. Започват тогава приятелите му да се изреждат един след друг, да му говорят, да го насърчават, докато той изправи живота си. Значи, Бог е в сила да измени живота на всеки едного. Така казвам, онези, които вървят в Божествения път, ако искат да добият новия живот, животът на безсмъртието, трябва да употребят новите методи в живота си. Казвате, за нас е важно сега да преживеем както и да е, няма какво да мислим за безсмъртието. Ние сме слаби хора, безсмъртието не е постижимо за нас. Че сте слаби, това не е изменение. Работете, за да се усилите. Ама аз съм сприхав човек. Ти можеш да констатираш, но това не те оправдава. Ти трябва да се обърнеш към Бог с молба Той да вложи повече магнетизъм в сърцето ти, повече електричество в ума ти. И тогава този стар опитен гранчар, който живее в твоето съзнание, ще разруши твоите стари форми и ще създаде от тях нещо ново. За да успееш в това, всяка сутрин и всяка вечер изпращай към всички хора част от твоето благо, което е вложено в душата ти. Казва се в едно изречение: дето мъдростта управлява,
редът не се нарушава. Дето истината грее, плодът цъфти и зрее. И тогава, щом истината дойде в нас, в душите ни ще се прояви висшата любов. Висшата идейната любов се проявява в любов към всички хора, без да подозират те източника, откъдето тя излиза. Второто проявление на висшата любов седи в следното. Да любиш хората и тогава, когато те мразят и ти мислят злото. Да им слугуваш по цял ден, без да знаете кой им служи. Това подразбира Христос под думите служене на Бога. Значи ние трябва да станем неизвестни в доброто, както сме неизвестни и в злото. Иначе бъдете уверени, че ако искате да се прославите чрез доброто, вие ще се прославите и чрез злото. Това се вижда навсякъде в света. Щом човек се прослави с нещо добро, не се минава и година, веднага пред него се разкрива друг лис. Той се прослави и с някакво зло дело. Затова именно Христос казва: не търсете слава от човеците, но търсете слава от Бога. В този свят ние сме пътници, туристи, минаваме и заминаваме, носим семенцата на новата култура. Когато този свят се подобри, когато се възстанови ред и порядък в него, Божията любов и Божията слава ще се възцарят, ще заемат своите места. Под слава Божия не разбираме нещо нереално. Напротив, най-реалното нещо в света е да видиш славата Божия навред и да живееш само заради нея. Старата култура вече отживява своето време. Бъдещата култура е за разумните, за добрите хора. Блажени кротките, защото те ще наследят Царството Божие, се казва в Писанието. Старата земя ще се облече с нова, с хубава примяна и хората ще заживеят в истината, ще цъфтят и зреят. Любов ще има между тях. Царството Божие ще се възстанови не на старата земя, но в новото небе и в новата земя. Новото небе и новата земя са нашите души, в които ще се възстанови Царството Божие. От всички съвременни хора сега се изисква абсолютно положителна вяра, а не вярвание. Вие може да кажете, вярно ли е всичко това, което говорите? Проверете. Мислите ли, че всичко, което се доказва, е вярно? Мислите ли, че всички факти, които могат да ви наведат по един въпрос, представляват истината? Всяко нещо е до толкова вярно, доколкото всеки човек може да бъде отворена книга, която да отваря и да чете от нея. Сега ще ви приведа два примера за изяснение на мисълта си. Какво трябва да направи скулпторът с най-убавия камък, ако иска да излезе от него една отлична статуя? Камъкът съдържа в себе си формата, която скулптора... Камъкът съдържа ли в себе си формата, която скулпторът иска да му придаде? Не я съдържа. Значи скулпторът сам трябва да вземе чука и да започне ваянето на статуята.
Допуснете, че в този мраморен камък има съзнание като нашето. Какво ще направи той? Ще започне да плаче, да вика и да казва. До кога ще продължават тези страдания? Докато скулпторът извае статуята. Той си продължава работата, а мраморът плаче, вика. Най-после скулпторът свършва статуята си, отдалечава се от нея, поглежда я, погледне малко и към сълзите й, усмихва се и казва: не плачи вече. От този момент, кой как мине покрай тебе, ще те погледне и ще види, че в тебе има ред и порядък. Така казал Микеланджело, говори Мойсей. И наистина, кой как мине покрай тази статуя, казва: идея, дълбочина има в тази картина. Отлична е тя. Статуята слуша всичко това и е доволна, че няма вече чук, няма вече страдание. Но докато хората се научат да живеят правилно, много чукане трябва да минат по гърбовете им. Неизбежен закон е този. Втория пример. Имате едно парче, бяло платно. Великият художник взима четката и боите си и започва да цапа безразборно върху него. Минава някой простак покрай този художник, поглежда го какво прави и си казва: виж какво върши този човек. Аз мислех, че е велик художник, а той знае само да цапа. На втория ден художника пак взема четката и продължава да цапа върху платното. Третия, четвъртия ден се продължава да цапа, докато един ден погледнеш, нещо взело да се оформя върху платното. Колкото повече художникът работи, образът все повече и повече се оформя, докато най-после на платното се вижда хубаво, идеално изработена картина. Кой как мине покрай нея, казва: великолепна картина. Художникът казва: виждате ли какво може да излезе от цапане? Да, но ако платното не беше се нацапало, щеше ли да има тази стойност? Не. Платното придобива своята цена, след като се нацапа. По същия начин при вас може да дойде някой ангел и да ви нацапа с четката си и с боите си. Вие казвате: огреших се. Втори ден дойде същия ангел, пак ви нацапа с четката си, а вие казвате: много се огреших вече. Третия ден пак дойде, понацапа още малко. Казвате: пропаднах сега. Не, ти сега именно си по-добър, отколкото беше по-рано. Той цапа, ти плачеш, той цапа, ти плачеш, докато най-после излезе нещо хубаво. Някой казва: еди коя си сестра плаче, ще се пръсне от мъка. Не, ангелът я цапа, ще изкара нещо хубаво от нея. Докато ангелът я цапа, тя няма да полудее, няма да се пръсне от мъка. Мнозина питат: защо хората плачат? Плачът е признак на живот. Живите хора само плачат. Животът се изразява с плач. Плачете, докато сте живи, докато имате живот в себе си. Невъзможно и страшно е да плаче мъртвия човек. И любовта, когато обича някого, плаче. Очите й се насълзяват. Истински плаче този, когато очите само се насълзяват и сълзите потъват навътре.
Не е плач това, когато сълзите излизат вън от очите и се проливат по земята. Аз бих желал да виждам очите на всички хора влажни, просълзени. Това говори за благородство на човешката душа. И тъй, ако чукът на скулптора и четката на художника работят върху ви, това е едно висше благо заради вас, за което трябва да се учим на търпение. Това е един от великите уроци, които Бог ни дава. Ние се приготвяме за новата култура, която иде в света. Пред нас седи велико бъдеще. Съвременните хора още не са живели както трябва. Едва сега те започват да живеят правилно. Сега, като се върнете дома си, вложете в подсъзнанието си вашата мисъл и желание да живеете добре. Кажете: Господи, аз искам да живея добър, правилен живот. Кажете ли веднъж тази мисъл, забравете я по-нататък. Някой казва: защо трябва да се молим на Бога? Ако човек не се моли, какво трябва да прави тогава? Ако ние считаме молитвата за нещо смешно, яденето е още по-смешно. Ако считаме молитвата за нещо смешно, спането е още по-смешно. Ако считаме молитвата за нещо смешно, четенето на книги е още по-смешно. Някой отваря книгата и я затваря. Питам го: какво четеш? Една книга. Ако вие четете една ценна книга и по 10 пъти на ден със кърпа изтривате написаното, какво ще остане от нея след 10 години? Написаното върху нея ще бъде ли отчетливо? Ако затриваме написаното върху книгата, какво сме придобили? Пазете се, да не би след като отворите книгата, да кажете: животът, който Бог ми е дал, не е хубав. Кажете ли така, вие затривате своя живот. Някои затриват така живота си, като казват: Господ не ми е дал богатство, не ми е дал знание. Какво богатство искаш? Животът, който имаш, е най-голямото богатство. Ти благодари, че си сиромах. Добре ли ще ти бъде, ако имаш голямо богатство и бъдеш в положението на натоварено магари? Казвам, сиромашията е най-голямото богатство, най-голямото благо в света. Коя сиромашия? Аз говоря за онази сиромашия, при която човек с жажда, с благоговение очаква да дойде великото в света. В това седи смирението на човека. Никой няма право да изтрива хубавите неща. Казвам, във всяка душа има хубави, богати условия за бъдещето. При най-голямото си нещастие, при най-голямата си несполука, благодари на Бога за всичко това и си кажи: аз ще докажа на Бога, че имам любов към Него. Ако не можете да носите страданията си, в какво ще покажете вашата младост? Аз наричам млади хора тия, които геройски могат да носят най-големи страдания. Герои трябва да бъдете. Само по този начин ще се подмладите. Дойде ли ви някое страдание, торете го на гърба си, поносете го малко, после го свалете на земята пред себе си, нагостете го, разговорете се с него и то ще ви напусне.
страданието се плаши от стария човек. Той иска млад човек да го носи на гърба си, да се разговаря с него и да му обяснява смисъла на страданието. Вие казвате, лесно се говори за страданието, но мъчно се носи. Герои иска светът. Той търси млади, силни хора, с такива умове, които да обгръщат всички умове, с такива сърца, които да обгръщат всички сърца. Нашето благо е благо за всички хора и благото на всички хора е и наше благо. Затова всеки трябва да каже: аз за това се родих. Защо? За да живея в безсмъртието. Аз за това се родих. Защо? За да живея в ред и порядък. Аз за това се родих. Защо? За да живея, цъфтя и зрея. За това се родих. Защо? Да свидетелствам истината и да покажа, че това, което Бог е създал, не се разрушава. Слънцето не се разрушава. Разрушават се само тези неща, които човек е направил. Ако нещата в природата се разрушават, това показва, че те са направени от други някои същества, а не са направени от Бога. Много същества работят в света. Къщите, например, които са направени от нас, изчезват. Много от нашите мисли и желания същото изчезват. Но Божественото в нас остава за вечни времена. Христос казва: аз за това се родих, да свидетелствам истината. По същия начин, всеки от нас може да каже защо се е родил в света. Беседа от учителя, държана на 10 октомври 1926 година в град София. Нещо на музиката да идва. Кажи ми ти истината. Истината, която носи свобода за моята душа. Свобода за моята душа.
Създавайте любви безпирно сей гради и в живота всичко давай. Тази истина Бога ти познавай, ти познавай, ти познавай, Бога ти познавай и познавай, ти познавай, Бога ти познавай. Казах ти аз истината, която носи свобода. За моята душа. Господи, нека всичко това бъде за Твоя слава и за благото на моята душа. Господи, нека всичко това да бъде за Твоя слава и за благото на моята душа. Благодаря Ви за вниманието. Ако има въпроси някакви, аз си позволявах на няколко места.